Чакай сега. Сега ще ви представим средновековна простия номер 5. Оклеви в размножителен... Опа! Черви в размножителен период. Старт! Малко ласки де, ласки! Любов да играят, мала! Аре, по-кило черведи. Малко 69! Ай, кой ще изпревари сега? Кой ще набори? Кой ще е башкия? Без ръце! Ти да ги ползваш! Аре, съдята. Еми те още не са почнали акта. Това е акта, бе, какво разбираш? Това е гей червейски секс. Серго, да ти донеса ли един меч да ги разрежеш на по две да станат четири? Някой се закачи. Те се сбоиха! Айде! Закачихме се за цял живот. Серго, викай горчиво. Го! О! О! Приключваме с средновековна простия номер 5.